Здравейте всички, ме гледате. Не знам точно как се вижда моя яко. Аз съм Петър Тотев и сигурно се чудите защо заглавието пише въпроси и отговори. Защото днес това ще правим въпроси и отговори. Тук един мой приятел ми даде едно листче, където в него има въпроси. Само да ви кажа, че някои отговори ще бъдат глупави. Все още не съм ги прочел въпросите. То нека да започвам. Така. Кой ти е любимият цвят? Оранжеви. Не съм за литекс. Нито за никой отбор. Няма да кажа за кой отбор. Така, следващия въпрос е: кой най-много мразиш? Брат ми. Не, най-големия ми брат. Така. Кой ти е любимото животно? По-голям въпрос, не може ли да измислиш? Котка. Не, куче. Така вече, кой ти е най-големия страх? Значи, ще прозвучи странно, не съществува това, но аз вярвам, че съществува. Кенгуру с два големи, остри зъба. Страхувам се от това, защото е като вампир. Може да те захапи, да те удра както си иска. Така че, да, това не е най-големия страх. Дойдем. От кога снимаш? Така, значи ние с вас май починахме някъде към 2013 година да снимам май. Не знам, би трябвало 2013. Добре. Ще има ли влог сън на сън? Да, може да е скоро. Не знам. Така, още въпрос. Кой ти е любимия блогър? Павел Колев и Кристиан Танев. Да, Павел Колев, защото Ицо е як и също Павел е як, а Кристиан Танев, защото прашуто е. Така, добре. Кой ти е любимия предмет в училище? Добре, стил мрели въпроси. Предмет. Английски език. И изобразително. Пира. Сколко завърши първи, втори и трети клас? Първи шестица. Втори шестица. И трети шестица. Да. Беше ли ти трудно в трети клас? Не, никак. Само имах няколко петици и няколко шестици. Мисля, една тройка и четвърка. Двойка. Така. Следващия въпрос е: ще има ли Ice Bucket Challenge? Няма има Ice Bucket Challenge. Защото, колкото знам, Ice Bucket Challenge са плаща. Ще има ли още влогове с приятели на футбол? Влогове, да, с приятели с футбол, не знам. Може и за мен. Ще видя. Така, последен въпрос. Да, свършваме. Имаш ли си гаджет? Не. Не. Аз нямам. Такива време въпроси ме питаш, бе. Така, има още, но ще бъде за следващия път. Така, надявам се ви е харесал видеото. Дайте палец нагоре. Абонирайте се, харесайте и долу в коментарите, там долу, в коментарите, пишете въпроси и аз ще отговоря на тях.
Да. Чао.